Синдикатите започнаха национална акция сред работещите във всички сектори на икономиката, като нейната цел е да постигнат промени в трудовото законодателство за значително увеличаване на заплащането на нощния труд и за реално отчитане и увеличаване на заплащането на извънредния труд. По тази тема мои гости са Иван Нейков, бивш социален министър, директор на Балкански институт за труда и социалната политика. Здравейте! Здравейте. И Димитър Бранков, заместник-председател на Българската стопанска камара. Здравейте! Добро утро! Как гледате на тази инициатива на синдикатите? Навременна ли е? Ами, закъсняла е. Тъй като Стопанска камера, да речем 2013 година, излязахме с 30 предложения за промени в трудовото законодателство. Държа да подчертая, че нашето трудово законодателство е една сложна смесица и противоречива от стари норми и от транспонирани европейски изисквания в процеса на присъединяването и след това нови директиви, които са приемани. Само за извънредния труд, например, един пример, но мога да дам още много такива. Текста за извънредния труд и забраната за извънреден труд, която само в България съществува от целия Европейски съюз, е текст, който е копипействан от Кодекса на труда 51 година, пък той е заимствал от съветско трудово законодателство от 1922 година. Какви са последиците обаче за работника и за работодателя от това, че имаме забрана на извънреден труд? Работодателят не може да го планира. Работникът не може да се договори за справедлива ставка. Между другото, тя в момента е 50% от нормалната ставка. Добавка към това, което се плаща за дневното работно време. Предлага се 75% да стане в почивните дни и 100% на официални празници. Значи за извънредния труд и в момента е 50% и всичко това през индивидуалния трудов договор, извинявайте, или през колективния трудов договор, тази ставка естествено, че може да се увеличава. Ставката за нощен труд, тук колегите от синдикатите естествено, че имат основание, тя е 25 стотинки по нормативен ред, по нормативна уредба. Но отново, ако влезете в браншовите трудови договори на ниво предприятие, ще дам примера с АЕЦ Козлодуй, надявам се, че едва ли издам някаква търговска тайна, там ставката на час е 2,50 лева, 10 пъти по-висок. Така че да, има нужда от промени в трудовото законодателство и те трябва да бъдат постигнати по начин, който балансира интересите и на работниците, и служителите, и разбира се на работодателите. Господин Нейков, колко работи българина без да му се заплаща? Всъщност, ако работиш без да те плащат, вече не говорим за бяла икономика, а за нещо полукриминално, възможно е. По повод на конкретните искания на синдикатите, значи това е върха на айсберга. Натрупаха се изключително много въпроси в трудовото законодателство през последните десетилетия, които искат решение. И всъщност, забелязвате ли какво става? Правилно господин Бранко спомена, че много от въпросите и за нощния труд, и за извънредния труд могат да бъдат решени на базата на преговори между работодатели и синдикати, защото тези ставки, които в момента съществуват, са дадени като минимум. Но в резултат на това, което ставаше през годините, и работодателите, и синдикатите искат държавата да решава проблема, а не те помежду си. Стигнахме до тази ситуация. Вместо да се сяда на масата и да се каже, няма значение какво пише, 25 стотинки за нощен труд, смешна работа, да не говорим, има пък и други още по-смешни 10 стотинки за на час на разположение, така нареченото разположение. Забравете го, сядаме, разбираме се, 1 лев, 2 лева, колкото се договорим. Ние не искаме това нещо в момента. Ние искаме държавата да дойде и да ни каже толкова, че няма да е 25 стотинки, нещо друго. Това показва, че всъщност ние през годините на пазарна икономика, вместо да намаляваме ролята на държавата в отношението между работодатели и работници, ние всъщност я увеличаваме. Дори в тия моменти, където самия закон казва, седнете и се разберете. Ето това е тревожното. И все пак не смятате ли, че някои неща трябва наистина категорично да бъдат разписани законово, защото и в момента възникват някакви въпроси, например с така популярното сумарно отчитане на работното време. Тоест, ползва ли се като някаква вратичка? Първо, това е механизъм за отчитане. Това не е ред и условия, при които вие може да упражнявате извънреден труд. Той се обвърза, разбира се, там, където има сменен режим, непрекъсваеми производства.
при ред ограничения, които правят фактически проблемна и тази форма на отчитане на работното време. Основният проблем специално с извънредния труд е тази забрана. Тъй като имаме европейска директива, която е частично транспонирана в нашето законодателство. Ето тук казвате, трябва да има законодателна промяна. Разбира се, и едно по-точно привързване към изискванията на съответната директива европейска за работното време, почивките и отпуските. И тук сме на еднакви позиции с синдикатите. Може би гледам от различни гледни точки, но очевидно имаме проблеми с това транспониране. Аз споменах и, че дори след приемане на Конституцията ние имаме текстове, които са противоконституционни в Кодекса на труда. Но по една или друга, може би социална причина, даже би казал повече популизъм, никой не поема отговорността да сезира Конституционния съд за това. Така че ние се нуждаем от един задълбочен преглед на цялото ни трудово законодателство. Господин Нейков е абсолютно прав. За да има поле за колективно трудово преговаряне и договори, каквато е практиката в северните европейски държави, там обаче самото трудово законодателство е доста по-упростено, лесно за прилагане и оставено пространство за партньорите да се договарят. Когато имате едно свръхвзискателно законодателство, директивата ви дава едно ниво, а вие го надхвърляте един път или два пъти с по-сериозни изисквания, които много често и технически са неприложими, вие не оставате твърде много роля и пространство на социалните партньори да се договарят. И само още едно изречение. Няма как, особено по въпроси, които са противоречиви, така или иначе интересите, но всичко това в баланс естествено трябва да бъде постигано, държавата да не поеме своята роля и да промени законодателството, след като е чула едната и другата страна и след като вижда, че не може да се постигне споразумение. Такъв е примерът с минималната работна заплата. Ясни са позициите на страните, двете страни, работодатели и синдикати. Време е държавата да вземе решение, тъй като в момента ние сме в противоречие с ратифицираната и в сила конвенция 131 за работната заплата. Ние в момента правим политически обещания за ставките за минимална заплата, вместо да се привързваме към критериите и принципите, които са дадени в конвенцията. Затова казвам, че ние допуснахме много повече държава. В момента минималната работна заплата в България се определя не от конвенцията, която сме ратифицирали и сме длъжни да изпълняваме, а се определя от волята на министъра на финансите. Това означава повече държава. Защото конвенцията казва, седнете, ето ви 10 критерия, по тия 10 критерия, работодатели, синдикати, определете каква да е минималната работна заплата. Ние казваме, не, забравете, няма значение, че сме ратифицирали международен акт. Колкото каже министър на финансите, толкова това ще е. Ето за това говоря, че допуснахме повече държава. От друга гледна точка, другия много голям, вече тук се натрупа толкова конфликтен потенциал. Нашата икономика, гръбнака и колкото и да не се вярва на публиката, гръбнака ни не е Лукойл, не е БДЖ, не е големите предприятия, гръбнака са микропредприятия. 93% от всички български предприятия са по-малко от 9 работника. И ние се лъжим, че предприятие с 9 и по-малко работника може да спазва това законодателство. Просто това е така. Защо да не може тайна, да спазва това законодателство? Защото те даже не могат да го прочетат. Защото те нямат капацитета дори да си наемат експерти, които да им помогнат. Представите ли си, става дума за микропредприятие. 8, 5, 4 души. Как се спазва това законодателство? Да не говорим, че това са бушното. Просто се лъжим в очите, че това се спазва. Крайно време е някой да бръкне в раната и да каже, ще направим наистина изпълнимо законодателство за микропредприятията и за всички останали ще има друго законодателство трудово. Благодаря ви за този коментар. Очевидно темата тепърва ще се разисква, защото, както вие набелязахте, доста неща остават като въпросителни по-скоро и търсят своето решение. Така че ще ви каним отново, за да видим докъде и какво може да се направи в тази посока. А сега